Добър вечер, уважаеми сънародници. Без значение кой къде от вас се намира по света. Кратък анализ на това, което се случва в момента. И до втората част ще продължим с нещата, свързани с програмата, да помогнем на членовете си да станат финансово независими и да си помогнат. По отношение на това, което се случва в момента, от 15 декември в много европейски държави започва масовото вакциниране на децата. Включително, не знам дали някой от вас е обърнал внимание, в Англия министъра на здравеопазването Саджид Джавид обяснява, че от днес нататък се забраняват международните пътувания на деца от 12 до 15 години, които нямат COVID паспорт. А министъра на здравеопазването на Обединеното кралство. Което означава, че всъщност българите, които живеят там, имат дечица от 12 до 15 години, не знам по какъв начин ще успеят да напуснат страната, без дечицата им да бъдат чипирани и вакцинирани. Не знам по какъв начин ще успеят да го направят. Тази причина си мисля, че всъщност трябваше да вземете мерки, докато месеци наред говорим на къде отиват нещата, но, за съжаление, нямаше кой да чуе, но майната му на това, че е нямал кой да чуе. Проблемът е, че никой не е помислил за децата си. Движени от кариери, заплати и прочее, никой не се замисля, че първото и най-важно нещо е, че трябва на всяка цена да спасят децата. На всяка цена трябва да се спасят децата. Което означава, че от тук нататък от вас самите зависи. Моя съвет е ясен. Хващайте пътеката. Ако можете, с рибарски лодки, катери се прехвърлете на територията на Франция и оттам пътя към България. На всяка цена се опитайте да се прехвърлите на територията на друга страна, докато и там не се излезе същите окончателни, отвратителни разпоредби. Защото не виждам друг начин за измъкване. В същото време в Германия, в федералната провинция Северен Рейн, Вестфалия, бустерните инжекции вече ще се предлагат 4 седмици след последната вакцинация. 4 седмици след последната вакцинация. Тоест, започват да ви дупчат усилено всички. И не знам докъде всъщност ще стигнете с тези неща. Помните, че преди няколко дни ви говорих за някакво семейство, които са останали в Германия, край град Касел, с развален автомобил и без възможности за да се завърнат, тъй като динамото им се развалило, акумулатора спира, остават без възможности да се измъкват и да се заредят гориво.
помолих българите, които живеят в Германия, се опитате им помогнете. Сега ще ви издиктувам телефона им, тъй като те продължават да стоят там. Вече и паричките, които имаха за гориво да се приберат, са приключили. Телефона им е 08 93 69 12 34. Тоест 00359 трябва да изберете 89 36 91 234. Повтарям. 00359 89 36 91 234. Това е телефонния номер. Хората пишат отчаяни, че няма към кого да се обърнат. На магистралата, на някаква бензиностанция били, звънете им, разберете българите, които живеете в Германия. Свържете се с тия хора, питайте ги къде са. Ако някой от вас има, който разполага с автосервис, отидете оттам, сменете им динамото, за да могат да си тръгнат, защото мисля, че вече трети ден продължават да стоят там. Аз бях в зоната и не знам всъщност какво се е случвало, тъй като знаете, че в зоната няма връзка. Знам, че част от вас са опитали да свържат. Има достойни хора в Германия. Опитайте се, съберете се, отидете 2-3 човека, чуйте каква е колата, вземете от някой морга едно динамо, занесете, сменете, позаредете им акумулатора, пък той е достатъчно и да запали там, да им подадете ток с кабеля, да запаля и оттам нататък тя колата им ще заредете им колата, защото аз не знам дали имате гориво, за да се приберат обратно в страната. Нямам понятие, нищо не мога да кажа. Все пак опитайте се да направите каквото е възможно, за да им помогнете по някакъв начин. Тъй като това се случва на всеки един и няма гаранция, че няма случай на някой от вас. Това са хора, които са били измамени от някакъв работодател турски в Холандия, отиват да работят хората и вместо работа чакайте, размотаване и накрая се тръгват обратно, тъй като няма работа, паричките им свършват и хората тръгват да се прибират и им се случва това нещастие. Повтарям номера и се надявам, че българите, които сте в Германия, нямате никакъв проблем да отидете 2-3 човека, да се свържете първо с тях, да разберете каква е колата, от някой морга да вземете едно динамо, да отидете, да го смените, да им заредите колата и да ги изпратите по живо, по здраво за родината. Телефонният номер ви го повтарям още веднъж. 00359 89 36 91 234. Звъннете им, кажете така и така, обаждаме се. Изпратили сте съобщение на господин Владимир от страната. Каква ви е колата и къде сте. Изяснете къде се намират, каква точно е колата им, коя година, за да може да вземете от моргата едно динамо за 20-30 евро. Имате там хора наши, има, които ремонтират коли, в сервизи работят. Тейте, сменете, заредете им колата на тези хора, за да могат да се приберат. Нещата по света започват да стават лоши. Знаете, че в момента е взето вече решение. Започва се не само в Англия, започва се в Испания, започва се и в други държави, включително има взето решение и Германия, и Дания, Норвегия, Швеция, като включително в някои държави е взето решение да започне от 15 вакцинирането на децата от 5 годишна възраст. Разполагате с денонощие и нещо да вземете решение и да успеете, които от вас имат малки дечица, да хванете пътеката и да тръгнете да се изтеглите, докато все още има такава възможност. Защото скоро, по всяка вероятност, може да няма и такава. Това, което се случва в момента в чужбина,
принуди тия офицери от силите за специални операции и други подразделения на военноморския флот, военно-въздушните сили, включително и работещи в региона, в граничната полиция на различни държави, морската пехота, да започнат изтеглянето си предварително, а не както беше според плановете ни, в момента, в който започнат да сриват света. Хората просто искат да се спасят децата, казват, че там всички са с либерално промити мозъци и са готови дори да се бият един друг, кой пръв да бяга да се слага ваксина. Въпреки че наистина има и будни хора, има огромни протести, видяхте страхотния протест във Виена. Видяхте какъв протест имаше във Виена. Видяхте във Франция, гледайте в телеграм-канала, не пуснали си материалите, във Франция как народът се хвърля в битка с тежко въоръжените полицаи от Еврожандарм, не от френската полиция. Това е секретното подразделение, създадено от ЕС, тайно от народите на Европейския съюз, казва се Еврожандарм. Главната му щаб-квартира е в Италия. Командва се от румънец. И това подразделение има правото да прехвърля сили във всички държави, въоръжени до зъби, без проверки на митници, без документи, без да се интересуват от тях. И в момента ги гледате как с нощи на видеозаписите сте ги виждали как от упор гърмят по хората с гумени куршуми, но френския народ се хвърля в битката с тях и директно участваха в сражение. Един невъоръжен народ, да, някои от народа са бяха въоръжаха се с тръби, с знаци, с железни пръчки, кой каквото може. Отнемаха оръжието на полицаите, палките и се хвърляха в битка. В момента в света се случват страшни неща. Случват се страшни неща. Неща, които никой, може би, никога не е предполагал, че може да случат. Тези неща са, които се случват. От една страна, ви казах, има нещо изключително позитивно във всичко това. И позитивното е готовността на народите по света, които се пробуждат и които схващат, че в момента сме на началото на нещо неудържимо, което в крайна сметка ще подпали целия свят. Това, което виждаме в момента е едно световно пробуждане, където стотици милиони хора по света се пробуждат, за да видят как техните правителства, медии и здравни организации са безумно корумпирани и всъщност са тези, които се опитват да ги превърнат в жертви, да ги продадат на заколение и да наложат една абсолютна тирания. И че всъщност бързат поради проста причина, че нежеланите реакции от ваксините световен мащаб взеха да излизат наяве. Света вижда как невинни здрави хора биват арестувани и принудително изпращани в концентрационни лагери. Ако някой не вярва, може да проверите какво става в момента в Австралия, където тези смъртоносни отровни коктейли причиняват сърдечни заболявания, рак и прочее, включително при безброй хиляди деца по целия свят. Но това ще пробуди човечеството да се пробуди в такива мащаби, които не бихме могли в момента да се представим. В такива мащаби, които не можем да се представим. Знаете, че през последното десетилетие само една много малка част хората бяха наясно с опасностите от ваксините, преди изобщо да има COVID-19. Имаше движение против лъжеваксините, защото всички тия ваксини нямат нищо общо с такива. В България аз познавам поне няколко човека, на които 5-валентната ваксина в крайна сметка превърна децата им в изключително болни, аутисти с други съпровождащи заболявания. И това бяха едни прекрасни, умни и чудесни дечица, които лично познавам. Интересното е, че тези
родители по света, които се отваряха очите и започваха да разкриват истината за лъжеваксините, които са създани през последните 20 на години, всъщност бяха подлагани на пресмех. Но в момента вече не само, че огромната част от хората се отвориха очите. Броя на здравните специалисти в световен мащаб, които се събуждат за невъобразимата престъпност в фармацевтичната индустрия и злоупотребите, които извършват хората, които са начало на СЗО, вече е опомрачителен. Сега вече един много малък процент от човечеството вярва на медиите. Много малък. А броя на прогледналите всеки измина ден все повече и повече се увеличава. Виждаме как идва експлозия, която ще бъде много по-голяма от това, което сме виждали до сега. Нека тази мръсна сатанинска сган да прави опити за увеличаване на своята тирания. Нека да се опитва да изпраща здрави хора в концлагери, без никаква причина, да налага насилствено мандати за вакциниране, които са толкова смешни, че дори най-големите глупаци в момента започнаха да проглеждат. Всъщност, с колкото по-зле, аз казвам толкова по-добре. Защо? Защото по този начин сатанинската, мръсна, илюминатско-рептилоидна, педофилска, езуитска, масоно-идейска сган, всъщност сама копай гроба, в който ще падне. Те сами ще попаднат в капаните, които поставят на човечеството. Знаете много добре, ние имаме една поговорка: вола като ри, пръстъп ще падне на гърба му. Искам да споделя и още нещо, всъщност, което се случва. Това е, че те прилагат в момента тотална цензура. Изтриват сайтовете на огромно количество от хиляди организации, които възникнаха и се борят с тях. Когато започна тая пандемия, на мен ми беше ясно, че в крайна сметка те ще попаднат в собствения си капан и ще бъдат унищожени със собствените им оръжия. Какво имам в предвид? Създадаха Facebook, Twitter, YouTube, Google, Microsoft, всички тези компании, ако някой от вас не знае, всъщност са създадени от DARPA, Агенцията за напреднали изследвания на военно-промишления комплекс на Съединените американски щати и Централното разузнавателно управление. Лицата, които ги ръководят, всъщност са подставени лица. Нито Зукърбърг, нито другите са истинските собственици на тези компании. Те са подставени лица, които са сложени там само за да ги ръководят, за да може приходите от тези компании да пълнят черните каси на Централното разузнавателно управление. Знаете, преди време в един видеоматериал ви обяснявах през коя компания за рисков капитал на Централното разузнавателно управление всъщност са финансирани тези компании и защо бяха създадени. Бяха създадени, за да могат да контролират целия свят, да изграждат досиета на милиарди хора по света, които сами предоставят информацията в всичките тези платформи. Всъщност тези платформи бяха използвани от сатанинското задкулисие, за да може с тяхната помощ да организира така наречените арабски пролети, оранжева революция и прочее, които са част от арсенала на Бил Гейтс, на Сорос, Ротшилд, Рокфелер и сие. Знаете много добре, някои тук хора пускат от известно време видеоматериали, на които папата целува ръцете на Ротшилд, Рокфелер и на Кисинджер. Папата, което означава, че той е техен подчинен. Налагат тотална цензура навсякъде, но тяхната цензура всъщност дойде много по-късничко. Те използваха това, за да предизвикат фалшиви
сатанински революции по света и да налагат своя ред, да ограбват, да разрушават държавите, но в същото това време, както интернет използваха за същите цели, но в същото това време хората по света пък използваха техните платформи против тях самите, независимо, че денонощно триете унищожават милиарди постове, коментари, материали. Всъщност хората по света продължават да разпространяват нови и нови такива, да се правят фалшиви профили и все по-яростно да разпространяват истината. Тоест те вече не успяват толкова бързо да реагират, независимо, че на време са създали интернет, за да бъде система, която в крайна сметка ще контролира целия свят. Ваксините бяха пуснати, за да унищожат и поробят човечество и да помогнат за създаването на новия сатанински световен ред и световния сатанински електронен концлагер. Като хората бяха обречени да бъдат обучени с тия смъртносни коктейли, докато всеки един от тях окончателно бъде унищожен, т.е. до края на живота. Но всъщност смъртта на милиони, ето гледайте според официалните данни Съединените американски щати, само за един кратък етап, там до 18 август, от юли до 18 август, 152 000 американски граждани са умрели от ваксините. Това е според VAERS, официалният сайт, на който те пускат официалната информация за пострадали от ваксините, милиони увредени, 152 000 убити. Истината е, че те по принцип пускат само 1% от истинската информация. Това означава, че убитите са около 15 милиона, а увредените са стотици милиони. Това е само за Съединените американски щати. Казах VAERS. Гледайте европейските такива, гледайте английските, умножавайте по... Айде, да не по 100, по 10 умножавайте и ще видите всъщност колко много народ е убит. При така наречения свински грип, след първите 10 смъртни случая, те още тогава се опитаха да реализират тая своя програма, народите скочиха, оказа се, че за обикновените граждани е разработена една ваксина, помните историята във Франция, за елита 58 000 човека съвършено, друго вкарват им физиологичен разтвор с витамини. Истината излезе наяве, народите скочиха, след първите 10 смъртни случая беше забранено. Тук в момента обаче милиони умират и никой нищо не забранява. Защо? Защото те вече решиха, че контролират всички медии в света. Опитват се да махат веб-сайтове, да премахват видеоматериали, да затварят веб-сайтовете на организации, като например американските фронтови лекари бяха цензурирани във всички социални медии и дори уебсайтът им беше закрит. В резултат обаче на това преследване те вече имат милиони членове и се превърнаха в световно движение на свободата. Това са организацията American Frontline Doctors, т.е. американски фронтови лекари. За съжаление, в България има само 3-4 лекари, които наистина знаят и не само знаят, а реализират дълга си съгласно Хипократовата клетва, която са дали. Огромно количество други, хиляди, продължават да прибират пари и да служат на сатанинската престъпна система, убивайки за пари собствените си съграждани, включително и роднини. Това, което става в момента в света, е може би трудно да се опише. Защото това наистина е всъщност Третата световна война на силите на световното зло, на черното сатанинско зло, което се крие зад Ротшилд, Рокфелер, Бил Гейтс, Антони Фаучи, зад Зукърбърг, зад шефа на Световния икономически форум в Даос, професор и психопата Клаус Шваб, както и зад шефа на СЗО, бившия, той не е бивш, той си терорист, и организацията, той е правил опити насилствено да сваля властта, да убива свои съграждани и прочее, за да я вземе с организацията, в която е бил. Тя е била обявена за терористична във всички демократични, така наречени демократични държави. В момента по целия свят
излизат предупреждения за това, че се подготвя огромен недостиг на храна с прекъсване на електричество, затваряне и прочее. Знаем, че това ще се случи. Но когато това се случи, целият ад ще се освободи, ще се стовари върху гърба на сатанинската сган. Завесата на техните измами се вдига и повече никога няма да може да бъде върната обратно. Лудостта на това, което те причиняват на човечеството, е твърде очевидна и скоро ще стане още по-очевидна и ще предизвика най-голямата промяна в историята на човешката раса. Има хиляди организации, образувани по целия свят, които защитават свободата на човечеството. Това означава, че има надежда. Предстои една приливна вълна от свобода и истина, която като страшно цунами или като торналото, което оня ден вълнява в Съединените американски щати, Канзас, ще се стовари върху мръсните сатанински глави на престъпности. Тяхната наглост и арогантност са тяхната най-голяма глупост и слабост. Те мислят, че всеки човек е тъп, глупак, но всъщност най-големите идиоти ще се окажат те самите. Човечеството, както вече няколко години ви казвам, е кралско и божествено по природа, съгласно суверенното право и естествения закон. Тъй като телата на хората, нашите тела са храм Божий и всеки един от нас пази в душата си част от Бога. Точно това в тази наша суверенна, независима и божествена същност се проявяват най-вече във времената на страшни опасности, когато излизат наяве. И когато повече хора осъзнаят истината, че са божествени, суверенни и независими, свободно родени същества, пожара, който ще се разгори в душите на всички божествени личности, ще бъде такъв, че ще избухне като вулкан и окончателно ще залей с тази страшна лава на истината и свободата престъпната сган и ще ги ликвидира окончателно. Тази причина ви казвам, че няма от какво страхувате. В момента днес в България, в нашата скъпа родна страна, банда престъпници се опитаха да узурпират властта. Банда престъпници, доказани в България, днес имате доказан престъпник, фалшифицирал документи, взел министерски постове, за да може да злоупотребява и да се разпорежда с финансовите средства на страната. Знаете за кого говоря, който днес се самоназначава за премиер чрез фалшификацията, която беше извършена с така нареченото машинно гласуване. Тези узурпатори на властта, това сатанинско, безобразно казвам, лъжа правителство, престъпна сган, банда шайка, която се опитва да узурпира властта, реално твърдят, че 26% от българските граждани били гласували за тях да направят правителство. Ако обаче можете да разсъждавате логично и трезво. И знаем, че 26 е една тотална фалшификация, 26% са с 1,5 милиона умрели или липсващи от страната не гласували, които те са добавили като гласували. Тоест, реално имаме надали повече от 12%. Гласували изобщо, дебили, ходили да гласуват. Надали имаме повече от 12% дебили. Но приемаме, че 26% били, според техните фалшиви, отново престъпни, доказващи тяхната престъпна същност процента, са гласували. Добре, но в момента реално тези кандидат-узурпатори 26% са гласували за всички. За всички.
за всички. Те така твърдят. За всички. Това означава, че като махнете ГЕРБ, ДПС и Възраждане, тези, които правят коалицията, за тях са гласували към 12-13%. Това е според техните утвърждания. Според мен не повече от 6. От 6. 5 или 6. Но казваме. Аз твърдя, че са гласували 12%, те казват 26%. Добре. Приеме 26%, махаме половината заради ГЕРБ, ДПС и Възраждане и остават половината. Колко са? 13%. 13% от всички имащи право на глас не дават правото на никой тук, в тази страна, да състави каквото и да е било правителство. Значи 70% според тях, а според мен 88%, ясно и категорично с неявяването се пред урните показват, че са пробудени, достойни, умни, трезво мислещи и не желаещи повече нито една партия да управлява народа. Защо? Защото е ясно, че всички партийни върхушки, изключая членовете отдолу, които са изключително свестни хора, дори голямата част от тях не знаят, че са членове на разни партии. И нямат понятие, дори че се водят техни членове. Поради което е казвам, че огромната част от партиите са създадени с фалшиви списъци, в които са ги купили от хора от ЕСГРОНа, с подписите и прочее, които са фалшифицирали и дори не са законно съществуващи. Второто, което е съгласно самата конституция, тази конституция, която в момента те считат за валидна и легитимна, вътре в нея пише следното, че тя е легитимна само при едно положение. Ако всички съпровождащи основополагащи закони и нормативни актове бъдат приети в рамките на едногодишен срок от нейното народ. Тъй като те са приети 10 на 15 години след това, а не в едногодишен срок, това означава, че всички закони за счетоводството, за адвокатурата, за съдебната система, всички до един, приети след това, след едногодишния срок, са абсолютно незаконни. Което от своя страна, щом съдебната система е незаконна, какво означава? Че всички партии, избори, правителства, парламенти, международни договори, споразумения, данъци, такси, глоби, сметките, които ви налагат и присъди, са абсолютно незаконни и нелегитимни, т.е. дори съгласно римското право, което е всъщност морското право на сатанистите, дори съгласно него означава, че са правно нищожни. Имаме анализ, разработен от 26 международни съдии и специалисти по конституционно право от различни западни държави, които направиха анализ още преди 10 години и повече, в който доказаха, че всичко това, което става, е абсолютно незаконно. Тоест, не само според Конституцията са незаконни, а и според това, че всъщност никой не отива да гласува за тях. Защото хората знаят, че ръководството на всички партии са престъпни, незаконни и че единственото, което ги интересува, е да ви измамят с това, което в момента е на мода, това, от което в момента не доволствате, за да може да гласувате повече хора за тях, те да продължават да лапат повече парички и да влезат в парламента, без повече да се интересуват от хората. Поради което и народа, всъщност, на тези незаконни избори, показа резултата от народния референдум. Народа не желай нито една партия, т.е. нито едно партийно ръководство повече да управлява страната. Народа казва не на партиите, да на народовластието, да на пряката демокрация и самоуправлението на народа и суверен. Защото само и единствено народа е върховния, легитимен и пряк и единствен разпоредител с властта, ресурсите и парично на тази държава. Тази бандичка днеска, която всички партийни ръководства плачат за затвора. Те, които са подписали това споразумение. В него пише, че одобрява Истанбулската конвенция, всички трябва да ставаме третополови същества, че децата ни ясно трябва да и бъдат рязани някои неща, да им бият хормони и прочее.
Всички тези престъпни неща са вътре в това споразумение. Не знам дали сте го чели внимателно. Вижте какво са подписали партийните ви ръководства и утре всички ви тръгвайте към партийните си централи да подирате сметка на престъпната сган, участвала в това споразумение. Първо имате доказан престъпник, който е премиер, доказан престъпник, който е решил окончателно да ограби и да унищожи фирмите в България. Как? Естествено, малките и средните такива. Сега вече трябвало те да представят ежемесечни справки за касовите с наличности с цел грабежа да продължи и да продължат да теглят по половин милиард всеки понеделник. Само докато тази сган е била на власт, тя са теглили всеки понеделник по половин милиард парички. Задайте си въпроса къде са потънали тези страшни милиарди за времето, в което тази престъпна сган в битността си на участници в служебното правителство са били и са злоупотребявали, прибирайки тези пари. Питайте къде са парите. Членовете на различните партии отивайте и подкарвайте партийното си ръководство с шутове, гонете ги от партийните централи. Те не са. Те предадоха вас. Те злоупотребиха с вас. Те от ваше име, аз защо ви казах никога да не ходите да гласувате за партия? Защото от ваше име те извършиха тези престъпления. Сега излиза, че всички членове на БСП не има такъв народ и няма такъв народ и всички останали, които подписаха споразумението, че членовете на тия партии сте за Истанбулската конвенция, че ви сте децата ви да бъдат чипирани и вакцинирани, че ви сте за зелени сертификати, че ви сте... Слушам по радиото някаква професор Кожухарова, която обяснява, че те сертификатите били за това да принудят хората от тях да се вакцинират. И нямало да се отменя, защото пък много помагали да ги принудят. Всичко това е абсолютно незаконно. Госпожо ли си, госпожа ли си, лъже професор Кожухаров. Ти не можеш да бъдеш никакъв професор. Ти си една партийна подлога на сатанистите, която се опитва да ги подпомага за унищожаването на българския народ и държава. Вие искате да изтребите всички български граждани. Всички без изключение. И заради това съветвам всички членове партии. Вижте кои от вашите партии са гласували тази престъпна банда, ръководена от доказан престъпник, който трябваше отдавна да бъде арестуван, и заедно с резидентчето Руменчо Радев, който е подпомогнал това престъпление като група, организирана престъпна група с престъпен състав, поставила се за цел да нанесе вреди на българската държава в условията на продължаващо престъпление и прочее, са унищожавали, грабили, теглили пари, злоупотребявали и прочее, включително и докараха машините, за да може с помощта на трите програми на Централното разузнавателно управление, две от които скоро карти да камерат са специално създадени да работят в закрити, защитени компютърни програми и системи, където без да става ясно, че те са вътре, тайно да подменят вота и да изпълнят предварително зададените им параметри, докарвайки на власт, обявявайки за победител, предварително програмирания вътре резултат, поставен от дълбоката сталинска държава. Сега съветвам всички партийни членове, вижте там кой от вашата партия, не се занимайте с другите, вижте кой от вашата партия е гласувал за банда престъпници да узурпират днес властта открито нагло и да заявят, че от тук нататък българския народ подкрепя Истанбулски конвенции, българския народ подкрепя стратегията за отнемане на децата, българския народ подкрепя да бъде смазан, вакциниран, изпращан в концлагери, незаконните зелени сертификати, каквито щедро ви обещава това сатанинско, незаконно лъжеправителство, че от тук нататък в много ускорен срок ще ви наложи. То отивайте и почвайте да биете. Питайте кой разреши от ваше име на тази сган в собствените партийни елити да гласува така. Питайте. И не дейте да се отнасяте, че някои партии били гласували против. Те са следващите,
на които в момента дълбоката сатанинска държава им заработва рейтинга, защото ясно, че от тях нищо не зависи, заработват им рейтинга, ще го видите по това, че ги показват по телевизии, по радиостанции, ще дават интервюта, нещо, което ако те бяха наистина порядъчна, нормална, истинска опозиция, никога нямаше да допуснат. Никога нямаше да допуснат. Помните ли Атака в младостта и когато наистина хората там се опитваха да водят битка, някой да ги е показвал някъде. Не, бяха плюти, храчени, наричани екстремисти, лумпени и прочее, и никой не ги показваше никъде, освен да ги плюят. Сега ще видите обаче, че някои други партии, които се пишат опозиционни, ги канят в телевизиите, да дават им подходящи въпроси, подпомагат им да отговорят подходящо, за да ви представят уж следващите борци за свобода, а всъщност следващите, които са подготвени, когато тези бъдат свалени. А те ще бъдат свалени от народа, тъй като са незаконни. Не може казахме, те твърдят, че 26% са гласували. Тъй като ДПС, ГЕРБ и Възраждане правят половината, другата половинка са 13%. Не може с 13% ти да искаш да управляваш 87% народ. Не можеш да искаш да управляваш 87% от българския народ и държава. Невъзможно. Нямаш подобни права. Единственото, което можеш да правиш, е по цял ден на площад Народно събрание да лъскаш обувките на народа и да им ближиш краката с надежда, че няма да е поредният, който те ритва и ти избива зъбите или те стъпва на вратлето. Така или иначе, ясно е, че всъщност, казах ви преди месец и половина, че едни хора извън страната се опитват да ви помогнат да се осъзнаете и да разберете какво всъщност се случва. Че тези хора умишлено ще съберат, ще накарат, използвайки черните дела зад гърба на всеки един от партийните елити, да сключат споразумение. Ще накарат яростни уж противници и непоправими идеологически различия да се прегърнат покотливо, да се пляскат по задничетата и да сключват уникални сатанински споразумения. И че тези хора извън страната ще използват един служител, който е тук. Техен. За да ви покаже на всички каква сган, каква престъпна сган имате там горе, която е готова на всичко само и само да продължи да унищожава народа. Че ще го направят толкова брутално, че искате или не да се отворите очите кой е резидент. Каква е истината за това момченце? На кого всъщност служи? Какви хора ви е назначил за служебни правителства и прочее? Само сатанисти и масони. Чрез това, което това момченце прави, да ви докаже, че е престъпно, че е зависимо отвън. Да ви покажат колко са зависими същите тези, които днес се прегръщаха и празнуваха, че изберат правителство. Като накарат непримиримите противници да се прегръщат и целуват, за да могат да ви отворят очите, да разберете какви продажни, мръсни, отвратителни управници и узурпатори се опитват да отнемат властта на народа. Умишлено ги накараха да се публикувате програмата, за да видите какво коалиционно споразумение са ви подготвили, което е пагубно за вас, за българския народ и държава. Белким най-после, дори най-тъпите и заспали от вас, да си отворят очите, след като ние се мъчим години наред, да ви пробудим и огромната част продължавате да спите. Опитаха се. Дано да са успели.
от днес нататък аз самия считам, че в тази страна няма правителство. Казвам на всички компании и прочее, не сте длъжни да предоставяте никаква информация на престъпната сгъна. Това не е законно, легитимно правителство. Това е банда, престъпници и узурпатори, възглавявани от доказан, отявлен и нагъл престъпник, който се опитва да ви бъде и премиер. Разбирате ли, там вътре единият ви се усмихва и ви го обявяват за секс символ, пък всъщност се оказа, че има чужденец, който го оправя. Другия се оправил вътрешно с един от държавните служители. Другите и жени и мъже се оказаха хермафродити, защото хукнаха да се прегръщат с тях, включително изневериха на идеалите на собствените си партии, на собствените си утвърждения, на собствените си заявления, с което всъщност се унищожиха и партиите. Всички до един там са престъпници и цялото това Народно събрание е банда, която заслужава да бъде съдена и ще бъде съдена. И всеки, който се гласи да отиде в това престъпно и незаконно правителство, ще бъде съден и според Нюрнбергския кодекс, Конституцията и законите на България. Тъй като те, без да питат народа, без да провеждат каквито и да е било общонационално допитвания, подписват, че подкрепят Истанбулската конвенция, поради неща, които противоречат на Конституцията дори на българската държава. Да не говорим за международните споразумения и договори, които съгласно заявеното в Конституцията, че всичко трябва да бъде прието в срок от 1 година, от нейното обнародване са абсолютно незаконни. И членството им в ЕС от първанката, там пък беше първанката, който тие подписа Лисабонския договор, който си беше точно копия на Конституцията, която предлагаха. Защо? Да може и той там и семейството му да движат бизнес. Между прочим, неговия подпис също го имаме с другите президенти, премиери и финансови министри. На документите милиардите, които притежава България, да продължат да остават чуждите банки срещу процент, който там тази сатанинска сган заделя от лихвите по тайните банкови сметки на всички президенти, премиери и финансови министри на България, с изключение на един единствен Жан Виденов. Защото, прогонвайки руските еврейски олигарси, не им разрешавайки да присвоят газопреносната и енергопреносната мрежа на България, прогонвайки и спирайки стотиците милиони, които е получавал Сорос от престъпните антибългарски незаконни правителства след 10 ноември, на тях им е било ясно, че няма да подпише. И тъй като наближава срока да подпишат за пореден път, че тия пари трябва да останат там и те да се разпореждат с трилионите долари собственост на България, те му организират вътрешно партиен преврат с помощта на продажната част от върхушката на БСП, така както на времето използваха и продажната част от върхушката на БКП, да извършат антинароден държавен преврат 1989 година и да свалят първия из партия на държавен ръководител, защото за да могат да разкъсат България на кървави късове, да я разграбят, разпродадат и да си напълнат джобовете. Така че тръгвайте да търсите партийните си вожди. Пишете ясно и открито всеки, който не иска да понесе отговорност заедно с тях. От партийните елити. Заявявайте ясно и открито, че е извършено категорично предателство и на партиите ви, и на партийните ви идеали, и на членовете ви, и на тези, които са гласували за вас. И всичко е било подменено от престъпната управляваща върхушка във всяка една партия. Пишете им, че те са абсолютно незаконни. Не може с 12, аз казвам дори 6, но приемаме, че
това, което твърдят 12-13%, не можеш да управляваш цял един народ. Болшинството, от което ти е гласувал недоверие и заявява, че ще си доказан престъпник и че твоето место е затвор. И тук е време и прокуратурата да се намеси, докато все още има възможност, преди народа да тръгне сам да арестува тази банда престъпници. Защото ако няма прокуратура, народът ще бъде принуден, съгласно все още декларация за правата на човека, сам да вземе мерки и да въведе ред в страната. Съветвам прокуратурата и главния прокурор. Ясно ми е защо. Знам защо Радев се опитваше да воя с теб и да тамаха и защо ти искат да тамахат. Проблема беше, че стигна много близо до една от главите на сатаната, която срещу заплащане назначаваше посланници в чужди държави, съдии и прокурори. Срещу заплащане. Защото айде от приятелство да назначиш един, но бяха заловени хора, които в телефоните им бяха открити преписките какви пари се дават за назначението на той, оня, 3, 4 и 5 в съдебната система, в прокуратурата и на посланнически места извън страната. И когато тръгна да правиш обиски близо край резидента, притеснен да не излезе истината, той излезе, взе да вика долу мафията, да дига мръчето на Сорос с Илиянка Йотова, човека на Сорос в България, която реално управлява в президентската администрация, и да ти искат оставката. Сега е момента да не докажеш на целия български народ, че ти си достоен човек и да разпоредиш на всички тези момченца, извършили тези престъпления, никакъв имунитет, няма нужда да им бъде свален имунитета, тъй като те нямат реално такъв. Не може престъпник при незаконни избори, фалшифицирани, да прави правителство. Партията му е незаконна, изборите са фалшифицирани и незаконни съгласно Конституцията. Всички партии, регистрирани след 1991 година, са незаконни. Незаконни и не могат да участват нито в избори, нито да участват каквато и да било власт, парламент и прочее. Директно разпорежда и да бъдат арестувани и разследвани, като предлагам народа да излъчи комисия. Има достатъчно бивши полицаи, следователи, пенсионери, които могат да присъстват на разпит на престъпната сган, за да се избегне всякакъв опит за корупция и опорочаване на разследването и те да бъдат съдени в състезателни съдебни процеси, осъдени и изпратени там, където е местото. От днес нататък българският народ, обръщам се към българските граждани, които са умни, трезво мислещи, разсъждават нормално. Пишете навсякъде, че така както аз заявям, аз нямам правителство и президент над главата си. От днес нататък единственият съдник и разпоредител с властта и ресурсите и съдбините на България е българския народ и създател. Кой както и да го нарича. Исус Христос, Отец, Син, Отец, Син, Бог Дух Свети, Брама, Буда, Шива, Аллах, Яхве и прочее. Създателя е единствен за всички. От днес нататък единственият управник на тази страна е българския народ, всички български граждани, родени на тази свещена земя, сме сестри и брати. Вие сте единствените разпоредители със съдбините, бъдещето и ресурсите на България. Създавайте се Комитет за национално спасение, изграждайте в ускорени темпове комитети за местно самоуправление на всички градове и села на България. Предадени сте отвътре. Врага не е Ротшилд, Рокфелер, Сорос, Гебреус терориста,
Клаус Шваб психопата и масовия убиец Бил Гейтс. Не. Врага са тук сред нас техните позорни, престъпни слуги и агенти, с които ние нямаме нищо общо, поради което не сме длъжни да плащам никакви данъци като суверенни и независими личности на тази сграда. Не сме длъжни да им слугуваме, не сме длъжни да изпълняваме нито едно тяхно разпореждане. Запомнете, че може, както направиха и с Frontlines, доктор в щатите, фронтови лекари, да ви закриват сайтове, да ви закриват организации и прочее, се опитват да я преследват. В момента от 15 000 американските фронтови лекари, организацията им вече наброя милиони. Първите ще бъдат последвани от следващите. И колкото и да се опитват да ви притискат, все повече и повече и повече ще стават тези, които са вече пробудени и готови за последната и най-решителна битка. Влизайте в строя, защото тази сган ще се опита да ви ликвидира изключително бързо. Ето, те заявяват не само Истанбулска конвенция. Много бързо, само ваксините ще предизвикат нещо, което е абсолютно алогично и противоречи на всякакви медицински познания. Само ваксините ще ли да предизвикат така наречения стаден имунитет. Нищо подобно. Всички вече български граждани имат имунитет. Тези, които умират, биват убивани с ваксините, смъртносно опасните коктейли, наречени ваксини. Тези, които се разболяват от това страшно пръскане денем и нощем. Следете, има програми, може да следите как английските военни самолети излитат от базата си в Кипър и цяла нощ расят над България и Румъния. Следете, има материали, може да гледате какви самолети през нощта минават, какво правят, как ръсят зигзагообразно, къде заминават. Има ги. И няма да бъдете изнадани с техните камъни по техните глави. Господ Бог какво беше казал? Че враговете на вярата и на Бога, сатанистите ще бъдат погубени с собствените оръжия. Ето, те изобретиха интернет с цел да наложат тотален контрол на света, Фейсбук, Twitter, YouTube, всичко с цел да предизвикат оранжеви революции, соросоидни и сатанински такива, фалшиви арабски проекти, за да разбият лигата на арабските нации, за да унищожават и поробват света. И всичките оръжия проработиха също тях. Така че да не губим ценно време. Членовете на партиите, посещайте партиите и подкарвайте партийните си ръководства да им дирите сметка. Както вие решите. Те са извършили престъпление, те са предали вас, те са извършили измама, измамиха ви да гласувате за тях. Те твърдяха, че нямат. Завеждайте и дела срещу тях за измама. Те ви измамиха. Те ви продадоха. Те изтъргуваха вас, гласовете ви и душите ви. И предадоха и децата ви. Сега се оказва, че ви сте подписали Истанбулска конвенция и всичко. Нищо, че протестирахме години наред активно всички, защитавайки българския народ и държава. А сега да се върнем на блокчейн революцията. Както ви казах, света предстои да случи нещо, което никой не знае, не пише. Виждате, че в финансовите медии няма нищо по този въпрос. Никъде по света в финансовите медии няма нищо по този въпрос. За това, което предстои, ще се случи. Този месец е на 11 януари. Това е съкращаването на 98,4 от биткоина. Биткоин е основата на блокчейна заедно с Ethereum, която пък е платформата, в която се градят почти всички приложения. Ако искате някъде да закупите част от компютърна програма, защото алткоините е всичко, което е различно от биткоина, т.е. алткоините са и истината е, че това са части от полезни компютърни програми, изключая
мем. Тоест Dogecoin, Shiba Inu и прочее, които са създадени без всякаква стойност за забавление, имат някаква спекулативна такава, подлъгва се някой, Илон Мъск казва нещо, милиони се втурват да купуват, след това пък милиони изгарят и десетина правят страшни удар, прибирайки парите на българците, които са купували мемове без всякаква стойност. Дори сега вече в интерес на истината Shiba Inu може би ще стане, ще получи някакви приложения, може дори да направите борса и прочее, но това е тепърва. В момента, в който спекулативно се използваха, тия мемове не решаваха нито един проблем, нито от ниво 1, нито от ниво 2, нито от ниво 3. Нито работеха за бъдещия Web 3, нито за децентрализираната финансова система, нямаха нищо общо с това. Когато биткоина, с който реално са свързани нещата в самото начало, бъде съкратен, а това вече се усеща, че ще бъде съкратен, за тези, които имат често чувство, интелект и достатъчно аналитично мислене. Когато бъде съкратен, какво се случва? Настъпва глад. Няма предлагане на биткоини. Всеки един, който иска да се купи някакви алткоини, т.е. части от компютърни програми, които решават изключително важни проблеми в блокчейн технологиите, в децентрализираното финансиране, включително и в мета, т.е. виртуалната реалност, не на Фейсбук, на фалшивия Зукърбърг, биоробота, а реални такива, цифровизиране и токенизиране на метавселената, включително на концерти, на спортни събития, на игри електронни. Вие трябва да закупите биткоин и да го замените за съответните алткоини, които са ви нужни на съответните борси. Когато обаче няма биткоин или количество е изключително малко, а милиарди хора в момента по целия свят се събуждат и разбират какво означава децентрализираното финансиране, излизане от контрола на столната финансова фиатна, т.е. на фалшивите книжни необезпечени с нищо пари система, всички сигурно да се измъкват от този сатанински контрол. Между прочим, е това престъпно, незаконно, узурпаторско съобщество, което в момента се опитва да узурпира властта в страната, е решило да премахне всички книжни пари, да ви снеме парите, с които бихте могли да работите и да използвате в брой до един изключително малък минимум от 1000 лева, да не може да плащате нищо друго, да им представите ежемесечно информация за касовата същност, прочее. Т.е. те искат тотално да знаят всички тайни на вашия бизнес и да могат да ви унищожат в полза на себе си, на тези, които са дошли да защитават техните интереси. Една банда от престъпници световни. Да. Всички ще сигурно да избягат целия свят от опита на сатанистите да наложат единната си световна електронна валута, която през 5G антените, биосензорите наночипове, които са ви вкарали с тези лъжеваксини, изкуственият интелект и облачните компютри ще работят с нея. Ще се втурнат милиарди по света да искат да закупят съответните алткоини, които да могат да решават важни проблеми в блокчейн технологиите и да им носят съответните приходи, включително и лихви върху парите, за разлика от липсващите в момента, каквито и да е било лихви в банките. Банките дори биват глобявани от централните банки, така наречени централни. Те отдавна не са централни, а са собственост на Ротшилд и Сием, масонско-илюминатската престъпна схема. Включително плащат неустойки, когато се влагат парите в Националната банка. На различни държави няма така. БНБ отдавна не е нито българска, нито народна, тя е собственост на така наречената ЕЦБ, Европейска централна банка, която обаче не е нито европейска, нито централна, а собственост на 136 частни фирми и банки, естествено, ясно ви, от престъпния картел.
Когато сигурно това, че няма биткоини, които да закупят и разменят за нужните им алткоини, цените ще скочат ужасяващо. Защо? Защото няма предлагане. Вместо 1000 хляба, имате 10 000 човека чакат пред фурната, но фурната може да пусне само 5 хляба. Няма повече брашно, няма повече електричество, 5 хляба. Нали ви е ясно какво ще се случи там, ако е по-цивилизована обстановката? Цените на тези 5 хляба ще скочат до небесата. Ако не е до там цивилизована, пред фурната ще започнат убийства, за да може някой да вземе хляб и да се нахрани семейство. Биткоина и Етериум реално са хляба на блокчейн технологиите и децентрализираното финансиране, включително на метавселената. Поради което ликвидирането, т.е. унищожаването на липсата, съкращаването на така наречения халванинг на 98% от биткоина ще доведе от там, че ще последва след това взрив на цените. Поради огромното търсене и изключително намалено предлагане. Тъй като биткоина е голям, струва скъпо, казах, аз съм възложил на екипа от международни експерти, изобщо да не се занимаваме с него. Да, благодаря на тия момчета, няма кой друг да знае в света, че това нещо съществува, че ще бъде съкратен и прочее. Ние го научихме, те го научиха на време и ни предупредиха. Но тъй като да купим 100 биткоина, днеска е паднал там 50 хиляди, но казвам, прям 50 или 60 хиляди, и да ги държим, да изчакаме скока, това означава, ще трябва да дадем няколко милиона. Да дадем 6 милиона, примерно, за да изкараме 4 милиона печалба. Тъй като българският народ надали се обедни за да свърши тази операция, и членовете ни са бедни хора, те нямат такива възможности. Поради което им казах, че е по-добре те да намерят да правят всичко възможно, включително рискуваме да плащаме това, което те ще платят за квантово компютърно време, да извършат анализ, за да може да ни информират кои алткоини са изключително важни на тази система, свързани с цялата тази история и биха могли да скочат. От хилядите ще скочат само някой. И ние искахме да знаем кои. Защо? Защото има една особеност. Прескок на биткоина, някои алткоини скачат от 20 към 1 до към 50 към 1. Тоест на един скок на биткоина, ако той удвои просто цената си, те могат тяхната да умножат 20, 30, 40, 50 пъти, най-често 10. Което означава, че с малко парички вложени, примерно казвам, вложил съм $1000, мога да изкарам 10 000, 20, 30 000 долара. Тоест, многократно да се увеличат финансовите средства. Това е нашата система, която измислихме за специален вид инвестиране, за да може, казах, асиметрично, за да може нашите хора с малко парици, участвайки в тези неща, да успеят да направят пари, да се покрият разходите, да се върнат кредити и прочее. Казахме, това е валидно за абонатите на емисионните бюлетини, те първи получават информация, защото в крайна сметка по някакъв начин все пак помагат за заплащането на тези огромни разходи, които се плащат на експертите, най-достойните от достойните от членовете. Тук някаква дама писала, ма защо само от членовете дайте информацията на всички? Ами, уважаема госпожо, поради простата причина, че за да ни дадат информация, тия хора искат да плащат. Ние не ви караме да плащате, но от вас искаме едно.
от тези, на които е предоставено. Да бъдете изключително стойностни, почтенни и борбени български граждани, да разпространявате материалите, да се опитвате да събудите другите хора, т.е. да правите нещо полезно за общото дело народно. Не може да стоите, да се протягате по нощни клубове, по спа центрове, докато другите гладуват, студуват и независимо от това се мъчат хората да разпространят и вършат нещо полезно, да участват в занятия и тях, нали, достойните да ги зарежем на една страна, пък е на такива като тебе, дето имат някой лев и може ли били да направят пари, ако сме дали информацията? Не. Информацията, първо, абонатите, за да имат неоспоримо предимство, абонатите на инвестиционните бюлетини, те се свързват с редакцията, те ни информират кои са хората, предоставя информацията им предоставя. Второ, на най-достойните от достойни и доказали се с делата си членове на организацията. И чак след това на съвета ще се вземе решение. Дали да бъде предоставен някой друг, но вече цените са променени. Защо? Защото ако абонатите на инвестиционните бюлетини знаят, че тази чаша струва 1 лев и тя ще скочи до 10 и се е купили на 1 лев, защото още никой не знае, че предстои да скача коя чаша точно тази или тази. Коя ще скочи от тях, коя има чай, в коя има кафе. Когато те я купят на 1 лев, те ще изкарат, а тя ще стане 10, те ще изкарат 9 лева. Ако бяха последните, на които я предоставяме, когато тя е скочила, е тръгнала и си върви нагоре, ще вложат 9 лева, за да вземат една чашка, тя ще се продаде за 10. Каква е тяхната печалба, 1 левче? Не. Ние искаме хората, които са били мислещи, аналитично, действащи и изпреварващо, да получат неоспоримо предимство. След тях и достойните хора. И достойните хора, защото те нищо нямат никакви разходи, никакви, освен усилията, които са положени и получават информация. Накрая се решава дали да бъде предоставен на други. Естествено, те отново ще имат предимство, защото ако абонатите на инвестиционните бюлетини са купили чашката, т.е. са знаели и са купили чашата за 1 левче, най-достойните от достойните са взели за 2, защото вече някой е взел да я купува, то следващите ще могат да я вземат на 4 или 5 лева, но по-малко, отколкото те, които ще я вземат на 9,950, ще изкарат, ще я продадат за 10. Целта е на останалите поне и за 5 лева да я вземат, да могат да изкарат 10 и да направят печал, т.е. да имат неоспоримо предимство пред целия останал свят. Тук това, което надявам се, трезво мислещите, аналитично мислещите, интелигентните, трябва да разберете едно. Вие имате предимство пред всички останали по света. Да, ще започне да се разчува, ще усетят хода, който започва, ще се втурнат и други. Защо? Защото има интелигентни хора, които разполагат с страшни програми за милиони разработени, които следят всяко едно движение на хиляди криптовалути, борси, всичко извършват светкавични анализи и прочее. Някой друг ще се отвори, но когато се отворят, започнат да се отварят масово, вие вече ще притежавате всичко и нямате никакви подобни проблеми и със сигурност ще успеете да си отвоите, отроите или учетворите парите. Докато другите, те първа ще купят чашките на 9 лева и оттам нататък ще трябва по някакъв начин да се оправят. Нас това не интересува. Нас не интересува да помогнем на нашите хора тук. Тя дама пише, само Господ имал
правото да определя кой да бил имал предимство. Ами след като Господ ни е дал достатъчно разум в главите, за да използваме всички свои връзки, контакти, влияния и професионални, и лични, и приятелски възможности по света, да се сетим на време, да създадем подобен международен екип, да ги насочим какво трябва да търсят, да им плащаме от джоба си за това, което те правят. Защото там на Запад не са свикнали да работят без пари. Там приятелство си е приятелство, но за тях средните с пари. Това не са руснаци, които заради приятелство и братство хората са готови да вършат много неща безплатно, така както и ние. Не. Там хората искат да им се плати за знанията, за това, че са учили толкова години, че са харчили пари за това нещо. Те искат да се остойностят разходите, които са правили, за да бъдат достатъчно умни и интелигентни. Да след като Господ Бог ни е помогнал да мислим така и да свършим това, значи той определил на кого ни си заслужава да дадем информацията. Ако не беше така, той щеше да пречи на съзнанието на международни екипи на получаването на изпращаща информация. Ама защото тя била имала пари, защо трябвало сега голтаците и разни там хора по света, български граждани, те сега да си купили първи, пък тя последна. Не, то трябвало сега да следи, защото тя може да купи много. Ами купи си, моето момиче, направи си екип. Направи си екип, вместо да ми се търкаляш там по спа центрове и да ми се гиздиш, направи си екип, плащай му. Плащай тия пари, които плащаме. Ние получаваме информация и скупувай каквото искаш. Няма да стане така. Казах, на тези, които са най-достойни и свестни. Достатъчно стъпки сме направили за много хора. Надявам се, част от тях да могат да оценят всъщност какво се прави за тях, което те никога и с нищо не са да случили. Но все пак се прави за тях. И наистина да ми докажат конкретно, че са били достойни за това, което сме правили. На всички тези, които лично аз съм оценил, че заслужават, и съм преценил, че трябва да получите информация, искам също, независимо, че сте членове на организацията и че полагате съответните усилия, да продължавате да доказвате, че заслужавате всичко това, което правим за вас. На останалите мога да им пожелая успех. Тези, които се хванат да действат и да участват сега, наистина ще извършите уникални неща. Това трябваше да го направи държавата. Това трябваше да го направят вашите политически партии, за които ходите гласувате. Защо не ги накарате в момента? Те разполагат с милиони субсидии, които вземат, благодарение на паричките, които се прибират от вашите данъци, отиват в бюджета и им пълнят с милиони джобовете ежемесечно. Защо не накарате тези лидери, вместо да сърдите на нас, накарайте ги те да направят също. Нека да направят също. Да организират, да съберат екип, да анализират и фондовите борси, и криптоборсите, и блокчейн технологиите, да търсят варианти, да изчисляват, да плащат, да ви осигурят нужните ви анализи с праваща информация и да правите пари. Нямам нищо против. Ще се радвам да имаме такава здравословна конкуренция, за да видим кой е по-добър. Казах на всеки, който не докаже, че заслужава с делата си, включително на тези, които са кандидат-членове, наистина, щом видим, че вършат нужното, необходимото за общото дело народно, ще се постараем да им помогнем да стъпят на краката. Нашата цел е в момента голяма част от членовете на Воинския съюз, които наистина са достойни хора, въпреки че са бездействали много дълго и само са върли членове, наистина в момента да се опитат да докажат, че не случайно са били част от нас, които се борим толкова дълги години сами. И че наистина заслужават да получат такава възможност. Благодаря ви на всички.
всеки момент тази информация, която сме предоставили вече на тия, които са абонати на инвестиционните бюлетини, не пишете на нас, имате си имейл в текста отдолу на редакцията, пишете на тях. Те ни информират кой им е абонат и ние им предоставим информация, за да им предоставят. На тези, които са доказали, че сте достойни, сме ви предоставили такава. Тази информация в рамките на следващия 2-3 дни ще вземем решение на кого още да я предоставим. Кой кандидат, член заслужава да му бъде представена. По принцип не се опитвайте, ме карате, казах, с някакви малки изключения, когато наистина аз представя, че някой заслужава, няма никакъв шанс този човек изключително свестен да се справи сам, мога евентуално да се разпоредя, да му бъде помогнато, да му помогнат да се инвестират там средства на криптобърси и прочее. Но голяма част се опитвайте го правите себе. Намирайте специалисти, четете, занимавайте се, действайте. Нямам никакво време. В момента вече освен цялата организация, граници, дейност, зони, подготовки на храни, лекарства, виждате на къде това са, всеки момент може да се изтеглим хората, наемане на контейнери, на сгради, ремонти, всички тези неща, които са на главата, сега вече трябва да се занимаваме с всички изключително стойностни граждани на други държави, които са били водещи офицери от службите им, да силно са силите на специални операции най-вече, сред които включително има и генерали, които започнаха да пристигат, да им осигуряват квартири, жилища, настаняване, места, децата им влизат в училища, трябва да се настаняват. Отделно трябва да им се осигурява место, където почнат да се изграждат нужните жилища и прочее, производства, с които да се издържат. Те готовите пари свършват бързо. Та всичко това е на моята глава. Само на моята глава. Няма кой да помага. Знаете, че ние години наред не получихме никакви помещения от държавата. Няма къде да съберем хората, те, които се опитват щаба да помагат. Хората са всеки един по домовете си, налагат срещи с тях по улиците, вече и кафета няма, нищо няма. Или да ги събираш в къщи, след което те си отиват и всичко останало увисва отново на гърбати, включително и цели нощи правенето на видеоматериалите, след това конвертиране, качване в нашите групи. Не пускайте нашите видеоматериали в нашите групи. Във всички групи и страници на Воински съюз и БНО Шипка материалите са пуснати поради което се обръщам за хиляден път към вас. Не ги пускайте там. Там те са пуснати. Пускайте ги във всякакви други групи. Ставайте членове на селските групички, на групичките в града ви. Обичам кмета, мразя кмета, ще бия кмета, не ще целувам кмета, против този, за оня, за другия. В тези групи. Там. За да пробуждате хората. Не в нашите. Бъдете живи и здрави. Никакъв страх в душите. Никакъв страх. Не сте длъжни да изпълнявате каквато и да е било заповед на незаконните антибългарски узурпатори на властта. На тази банда престъпници, ръководена от доказа, от делата му престъпник, за който разчитам, че прокуратурата ще се погрижи бързо, както и нашите международни съюзници, за да не се наложи ние да се грижим и да се налага да го арестуваме и изправим пред съда. Вярвайте в Създателя. Без значение как го наричате. Исус Христос, Аллах, Бог Отец, Бог Син, Бог Дух Свети, Брама, Буда, Шива. Той е един. Ние го наричаме с различни, но Създателя е един. Вярвайте в Него. Пазете душите и телата си чисти, защото те са храм Божий. И Той е във всеки един от вас и вие имате могъщи, огромни и несъкрушими възможности, ако наистина вярвате в тях. Обичайте,
безрезервно хората, които наистина истински заслужават да бъдат обичани. Не се поддавайте на емоциите си, използвайте трезвия си разум и наистина се обединявайте, за да можем да свършим това, което е нужно. Влизайте в строя, защото последната и най-решителна битка все по-бързо се приближава към нас. Създателят ще слезе, за да ни подкрепи и да приключим с сатанинската сгана. Обединявайте се, вакцинирани, невакцинирани. Всички сме длъжни да бъдем заедно и да спасим дори нашите сестри и събратя, които бяха с измами, лъжи, насилие, принуда, манипулации, дезинформация, зомбиране, принудени да се вакцинират. В момента специален екип съм натоварил от специалисти от други държави, който разработва специален протокол, по който да се опитаме да спасим и всички наши вакцинирани вече приятели, роднини и събратя по вяра. По вяра. По дух не мога да кажа, тъй като тези, които все още не сме и сме готови включително да се сражаваме с оръжие в ръцете за живота и свободата и правата си, духа е в нас. Те в определени моменти, може би притискани и прочее, са го загубили, но специален протокол в момента се разработва за тяхното спасение. И се надявам тези уникални, приятелски и братски нам по вяра и дух специалисти наистина скоро да го довършат, за да може да го публикуваме и да започват всички да се спасяват. Всички български граждани. Благодаря на всички. Бъдете живи, здрави. Не се тревожете за нищо. Не се страхувайте от нищо. Ще бъда с всеки един от вас, който не се е предал и е готов да се сражава до смърт за правата, вярата и свободата си. Лека вечер.